And your bestie sit down by the fire. So can we make the about hey now, hey now, hey now. Chocolate soul jumping, so big. Вземи ми парите. Отново снимаме преносим блендер, но много искам такъв и много се надявам да работи този път, а е по-удобен. И е розов! Вижте какъв е готин! Хайде да го тестваме. Прекаляваш. Ти ще чистиш после. Само остри предмети има около мен. Тук протече. Пускам го. Като цяло не съм очарована от резултата с млякото, затова сега ще сложим вода, за да може и вие да го видите. Даваме му втори шанс. Тече вода. Знам, че тече вода. Много да изглежда. Разби ябълката, обаче има доста парчета, които останаха, което не е добре. Резултатът е абсолютно същият. Няма да го опитвам. Много го опитай, тръпни малко. Няма да го опитам. Това вода ябълка, няма кой да стане. Не искам. Добре, ще му дам шанс. Колкото и да не искам. Първо, всичко се разлива. Капачката изобщо не държи добре, така че ако си го носите в чантата, всичко ще стане в вода. Второ, както виждате, не разбива добре, а ябълката е доста мека. Трето, бутонът също не работи когато трябва, работи когато си иска. Това не е Philips. Не си го купувайте.